Здравейте, приятели! Днес ще приготвим най-вкусната лятна манджа за зимата. Хайде, започваме! Първо си отстраних дръжките на чорбаджийките и бамята. Нарязах патладжана на големи купчета, за да се отстранят от него излишните течности и горчевината. След това изплакнах обилно с вода. Нарязах пипера на произволни парченца, за да се усеща в манджата. Роняйки крокодилски сълзи, нарязах и лука както дойде, след това и чесъна на филийчици, мънички, да са видими. Целината отстраних листенцата и нарязах само дръжките, за да обогатят вкуса. След това си нарязах доматите и ги подготвих за мелене. Минах ги през машинката за месо, без да отстранявам люспата, защото мисля, че така става по-вкусно. След като абсолютно всички продукти бяха готови, започна същинското готвене. Забравих да кажа, че има и 3 кг тиквички, нарязани на купчета. Сложихме на огъня 150 годишната тава от баба и наляхме олио. В него сложихме да се пържат първо чорбаджийките, отстранихме ги, след това бамичките и тях отстранихме. В ароматизираното от тях олио сложихме да се пържи лукът. Като се изпържи, сложихме чесъна с целинката. Аромата, който се разнесе из двора, беше на домашен уют, на вкусно. Добавихме след това чушките и изпържихме до умекване. След това добавихме и патладжана. Разбъркахме много добре и хоп, тиквичките влязоха и те при тях. Не след дълго заляхме и с доматите. Нямам една с една еднаква манджа. Винаги са с различни продукти, но много добри на вкус. Тази май обещава да е паметна. Бъркахме интензивно около час и добавихме подправките една след друга. Разбъркахме много добре. И когато решихме, че е готова, добавихме целината. Дегустирахме и подготвихме за насипването в бурканите. Първо на дъното на всеки буркан сложих по няколко бамички и по няколко чорбаджийки. Да е красиво, да се отличават. Насипах горещата манджа в бурканите, запечатах и обърнах с капачките надолу, за да могат по-бързо да се вакуумират и да е по-сигурно затварянето им. Варих 45 минути след завирането на водата. Пригответе си!